Така. Пуснали сме и там да записва. Така ще го оставим отстрани, да знаем, че всичко е както трябва. И потегляме едно тестово. Оп. Първото каране POV. Каква е целта за днес? Видим тази вода как се буташе. Ау! Че сухо. Та, гасим климатика. Каква е целта за днес? Излезнали сме на POV каране. Ще пуснем спортните режими. Все още е леко светлота, перфектно. Ще минем през някои централни, така да се каже, улички, по-тесни. В рамките на ограниченията ще поплякаме малко, видим какво ще стане. Камерата отзад се закачила супер. Та, сега пътуваме към някое по-централно местенце. Можем вече да свалим даже и стъклата, надявам се да не е толкова шумно. О, да, камерата остана. Да се надяваме да не пада. Леле, майко! До сега съм страшно доволен от как се случват нещата. Айде започваме клипа вече. Стигаме централни тесни улички, където се чуе, може да насладиме на тая кола. Така. Какво стана с Мерцедеса? От последното каране, където беше сме извадили номера, както виждате, вече го караме. Обслужено е. Единствено чакаме накладки и дискове, защото не са готини тези в момента, трябва да се сменят. Проблема е, че 5 дни доставка. Само оригинални, няма афтермаркети. Да му се не види. Та. Този дава газ. Ще гледаме да спазваме ограничения, защото сме централна част. Има хора, които са си тука. Иначе настъпва. Его за секунда сме на 50. Тук сега ще видите. Майко, как ритна! Майко, чак ме оплаши. Как ритна! Значи първа разлика с BMW-то. Това гърми за страх. Шифта между първа и втора е много агресивен за разлика от тама. Тук е 30, намаляме с един дауншифт. Опа, Гега, какво става, приятелю? Караме изключително внимателно, глеждаме всяко потенциално място за пешеходци, пускаме мигачи. Може превишиме с 5 км в час някъде. Случват се и такива работи, но тази кола няма да я плашиме, отпускаме. Сега ще уважиме знака стоп. И ще завиеме наляво. Има ли някой тук отдясно? Не, отляво не, ние сме. Сега тук може да стоим надесно по алеите. Малко много внимателно трябва, не мисля минаваме 30, само да плякнем един път и опускаме темпото, че са коли наспирали. И така не се прави
както преди малко тук. Минаваме. Чакай, можем всъщност да направим така, да направим спортното. И веднага на спирачките. Майко... Всичко наред за сега. Тук можем да обърнем. Даже това мисля да направиме. Те са далеч. Преминаваме. Газ. С тази камера сега загрем колко абсурдно ще можем да гледаме реакциите на хората. Бонус точки, ако успеем да оплашим някой. Да вметна, че все още е рано навън. 9 часа е, не вдигаме шум, не пречим на никого. Също така колата няма допълнителни модификации, та е напълно законно да се кара така. Може да е малко по-шумно, но това е, пак казвам, в рамките на стоковия вид. А сега тук е малко... Не мога да повярвам на какви дупки оцелева тая камера. Пускаме мигач. Моля ти се, не минай пред мен. Не. Добре. А тук? Човек, ти не мога да минеш на срещното, това е кръгово. Внимателно отново. Не съм гледал как се вижда на GoPro-то, но поне това, което мога да кажа е, че гледаме внимателно да караме. Сигурно се минава от места, ако не съм сигурен, че дори да изкочи човек няма да мога да спра. Така да е, че ще мога да спра, съм сигурен. Разбира се, напълно ми е познат маршрут, откъдето минаваме. Знам всяка една пешеходна пътека, всяко едно място, където пресичат хора, дори да няма пешеходна пътеката, всичко е тип и топ. Тук знак стоп, ще го уважиме. Долу няма никой, отгоре също. Ало, GoPro-то, ето. Може би да фанахме един абонат тук. А зад нас какво е това такси? Рекох, че патрулка тръгна, че сам минаваме покрай един такъв район. Ще опуснем малко и ще се върнем през централна част. Айде сега малко да говоря за колата. Взех Мерджана, карал съм го вече около 5 дена, минал съм... Колко съм минал? Неколко стотин километра. Един резервуар изтумбих вече. Със сигурност ми харесва колата, за разлика от 340, която съм показал на канала, мога да кажа, че може би BMW-то ми харесва повече. Мерцедеса, нали, е доста спортен, но в същото време и много комфортен. Не знам как са успели да го догодат да е така, но мен това не ми харесва. Аз предпочитам, ако нещо е спортно, да има комфорт малко. Чай си изтеглям, че G-класата ще ни прати някъде си у небесата ще ни прати. Аз съм за, ако ще е спортно, да е тип BMW-то, спортно от всекъде, като го изкараш извън града е комфортно. Тук няма просто, тук и на спорт, дигнате ли с стъкла, всичко такова. Тая кола не мога да се разбере как се кара. Баси, още една G-класа, какво става тук, бе? Града на G-класите. Да. Това нещо къде ми харесва, Мерцедеса прекалено комфортен се усеща. Може би ще идем на стадион, там е широко и покажа. Другото, което е, разбира се, Мерцедеса е Форматик. Аз изминах сигурно 8000-9000 км с BMW-то, свикнах на това задно. Много свикнах на това задно да му се не види. И може би ще си го търся във всяка кола това чувство задницата да бута.
Разбира се, в моята кола, която сте видели в предишния клип в Корвета, там имаме изцяло задно с малки безопасности работи. Майко, тук равността е много зле. Вика, дай гаса, ма нема. Опа, разлагахме куча. Това брои ли се? Сега ще спрем на стадиона, ще ви покажа как изглежда цялостно колата и ще ви покажа как стана целият внос на тази кола и ще ви покажа една примерна кола, която чакаме. Тук има кола от ляво. Тук ситуация, в която съм сигурен, че всички сме били. И ето тук сме на стадиона на отбора на народа. Шампион 25-26 година сезон. Даже къде е по-хубаво, ако не влезнем на самия стадион? Направо влизаме. Нема какво ни спре. Може би някой легнал полицай. Леле, как си мислих, че това легнал полицай? Викам, тая кола беше до тука. Да, ето го. Поне успехме да намалим. То не е никакъв проблем. Я е тук да обърнем направо и да я спрем. Така, сменяме камерите за момент. Взимаме камерата отзад, защото тя снимам великолепно. И така втора част. Бих я кръстил Ботев пада, но не изпада. Ето го мерджанчето. Майко мила, каква предница вади. И AMG джантата. Но нека да ви покажа нещото, за което спряхме тук. За тези, да отворим точката за тези, които се чудат как се внася такъв тип кола от Канада, дали ще или Америка. Ето сега ще ви покажа. В случая много голямо желание имах да намерим някоя бегачка джипка и стигнахме до ето това SQ7, да ви кажа как минава целият процес. То в момента, нали, е пуснато на обява като очакван нос, но нека да ви разкажа малко повече. Търсихме колата Audi SQ7, разбира се бензиново с V8 и попадаме на канадския представител, търговец или дилър, както искате го наречете, Авто Девенцо или Девенцо. И те имаха тази Audi SQ7. Свързахме се с тях, предоставиха ни клип как работи колата. Харесахме я и съответно се спазарихме за определената цена. Тази кола е закупена, мисля, че май месец, очаква се да пристигне юли, тъй ще я видим скоро в клиповете. Една истинска вегачка. Очаквайте скоро в клиповете. Транспорта се очаква да отнеме общо 2 месеца. Както виждате, кола 2020 година, ако се не лъжа, на 90 000 равни километра, без никакви проблеми, грешки и чист Carfax. Ей така просто. Какво имам в кликауто? Между другото и мерджана се продава, който има интерес. Най-вероятно цената е по-ниска, защото тази нека си не ми харесва. Все пак, нали, трябва да сме автокъщата с най-добри цени в България. Всеки вече с това се слави, ама ние ще бъдем истинските най-добри. И започна да се смрачава. Слагаме коланчето и ще потеглим да направим още един тигел. Следващата кола, която ще очаквате, ще може да очаквате да видите в канала, ще бъде BMW. Не това SQ7, то се надявам да бъде втората, но следващата кола, която ще можете да очаквате, ще е BMW четвърта серия F32
не е с B58 мотора, модел е 435, но пък за сметка на това е с downpipe и софтуер. Те ще можем да снимаме на някоя интересна кола, не само стокови да въртиме. Също се надявам най-после да е готова RS петицата. За нея съм измислил нещо много интересно, но като му дойде времето ще ви покажа. Няма да казвам голяма дума, само че кола 700 и кусор коне. И колко залезе тъмън като за края на клипа.